Ето ни в третата част на предаването Извън шаблона. Гледате ни по телевизия СКАТ. Вижте темата до края на предаването. Делян Пеевски или Бойко Борисов? Кого виждат ППДБ в огледалото? Размисли на професор Георги Илинчев Попов. Господин Попов, третата част сме двамата. Темата е интересна. Наистина, кого виждат? Много трудна тема. Аз мисля, че виждат зад колисията. Както Николай Марков каза, мой приятел Николай Марков, трактора го няма, търси се тракторист. Виждат тракториста в огледалото. И разбира се, ако се погледнат, те виждат цялата тройна коалиция, която е ДПС. Не се ли успокоиха след трактора, нали, да почива в мир, но все пак? Да почива в мир, да. Успокоиха се и така нещата. Коалицията поукрепна, вече няма заплахи. Информацията има, но вероятно тази информация, нали, вече не е така пареща и всеки момент може да бъде хвърлена в публичното пространство, така че сглобката се поуспокои. Да си представим една спекулация, така нещо, да си, една сценария да си измислим. Сега е модерно политиците да излизат и да кажат, че са демотивирани, че са изморени. Ето Карадайъ, ако сте го гледали, каза, че всъщност се е изморил, вече му е дошло много, затова е решил да не е председател на ДПС. Да представим, че на конгреса, който предстои съвсем скоро, на Движението за права и свободи, Делян Пеевски излезе и казваш същото, дали ще се успокоят във сглобката? Дали ще така ще им в една друга посока? Значи, Делян Пеевски е ключова фигура в българския политически живот и както господин Ахмед Доган. И ако тези фигури по някаква причина не съществуват, ще бъдат направени други такива фигури. Делян Пеевски има правото, вида, поведението да решава някакви проблеми. Най-големия евроатлантик, бързи реакции, критики към опозицията и президента това, Радев. Това не е, но да, ето и срещу президента критики. Там прехвърчат големи искри. В края на краищата той наистина е, Делян Пеевски, е едно средство в ръцете на тези, които държат политическия живот. Затова казвам, че ако се случи нещо с това средство, трябва да бъде намерено друго, за да може да бъде запазен политическия живот такъв какъвто е. ППДБ имат 60 и няколко депутати. Тези 60 и няколко депутати защо са там? Заради кампанията, която проведоха, в която обясняха, че ще гъртат, ще си тръгнат, ще ги изметат и така нататък. Вие слушахте ли записа на Радостин Василев? Слушал съм го няколко пъти. Ако не беше алабала през президента и машините, щяха ли да бъдат там тези 60 и няколко депутати? Нямаше да бъдат. Самия лидер на политическата сила каза, че заедно за ППДБ ще бъдат 10%. Никой не успори автентичността на запис. Така че защо са там? Защото машините го решиха. Защото изборната система е такава. Тя е нелинейна функция. Гласуват по определен начин хората и накрая излиза резултата от черната кутия друг. Предполагам, че не само в България е така. Ако се оправи гласуването в по-важни страни на планетата, за което се съмнявам, и България може да се оправи. Такива времена живеем. И кой ще оправи? Може да не е оправи. Може да дойде средновековния феодализъм. Винаги съм казал, че може в Северна Корея да стане по-добър живот, отколкото в Европа. Винаги има промени в различните места. Без да се сменя режима там. Същия режим. Така че нищо не знаем. Света се развива. Както се казва, промяната продължава. Ма с какъв знак към добро или лошо? Никой не е казал, че промяната е към добро. Има ли промяна? Има. Към лошо ли е към лошо? Иначе има промяна. Никой не е излъгал. Продължава промяната. Винаги ли през годините управляващите са виждали някой в огледалото? Абсолютно са виждали. Значи, за да си управляваш, трябва да имаш зависимости. Ние го казваме в това студио вече за 10-ти път, почнаха и другите студия да го използват това нещо. Интелектуални, криминални и всякакъв вид зависимости да има. И пак ще цитирам посланик Байерли. Тия момчета имат много зависимости, което е добре за нас, че можем да ги бутаме в правилната посока. Wikileaks, грабите излезнаха, има преведено и на български, на английски. И това е начинът на световата политика. Кучи син,
Ама наш кочи син и в края на краищата това е. Ние имаме поземна колониална администрация, разбира се, над нивото на политиците театъра, има един буферен слой, който преговаря с делегираните хора от световния елит. Нали? Той не преговаря с световния елит, този буферен слой. И това е трансмисията за управлението на страните. Ето погледнете една Германия какви решения взима. Част като гледа и нашето правителство, то е същото като немското правителство по качество, по интелигентност, по полезност на решенията. Така че ние не сме изключение да се успокояваме. Евроизборите са интересен момент. Сега виждам, че една от опозиционните партии в българския парламент възража почват лека по лека, не лека по лека, те вече се боядисаха и почнаха да обясняват, че са най-проевропейската партия. И така нататък. Как изведнъж стана това? Е, сега има си определени изисквания. Първото нещо е, трябва някой да държи русофилския и така левия електорат. И винаги ги държат. То левия електорат е понякога близък до крайно десния. Държи се този електорат и същевременно трябва да се каже нещо, за да може да се пъкне в евроизборите. А пък какво сме казали на едните и другите, това няма значение. Нали, колко тунела са под Шипка, колко моста са на Дунав, колко милиарда ще спасим, кого ще изчегъртаме, какво ще прави, това няма значение. Тя паметта е много кратка. Тя е политическата памет, според мен, от 3 месеца до 3 години. Аз го забелязвам и при професори, то от старите, пенсионирани професори, 3 години памет. Еми, припомнете им тогава на нещата на хората. Какво се случва? Няма полза. Няма полза. Просто няма полза. Така са направени. Хората забравят. Ще се направи нова акция в стил Росенец. Ще се организира тук и с помощта на господин Бошков вече е тук, дали, нов митинг метеж и хората ще излезат, ще се организират и ще повярват пак на старите. Те повярваха на госпожа Кунева, повярваха, че е дясна, нали, тя пък се коалира с дясната партия ГЕРБ, повярваха на Радан Кънев, на ДБЧС. Те си изобщо, хората, но хубавото, колега Кръстев, е, че само 30%, даже няма и 30% от българския народ им вярват. И когато мине покрай строежите, които никнат в градинките на София, които отнемат от тротуарите и от въздуха, аз говоря с работниците, дошли от цялата страна. Никой не им вярва. Докато бъка там бетон или товари количката, ние сме на едно и също мнение. Не им вярваме. Даже аз не вярвам, че 30% са гласували. Сигурно има доста и мъртви души. Че казахте името на Васил Бошков, почва да ги плаши за това, че ще прави нов политически проект. Да, той си го има политическия проект сега. Защо ще прави нов? Но може да остави стария със същите хора да прави нов. Аз познавам така много личности, които смениха 5-6 партии. Но то, нали, полза няма. Важното е брадата, като стойката там да стоиш. С какви мотиви може един такъв човек да говори, че ще прави политически проект? Кой? Васил Бошков. Ими, Васил Бошков има пари и другото нещо. Част от хората му харесват, защото той е уличен, не го познават. Е така, значи той бакурата, той това, истинския, той на тях ще им такова и крата, той ще се е закалил на Бойко, той само ако вземе партията. И наистина ще има малка част. Аз не вярвам тази партия да влезе, но не се знае, нали, решават машините, не хората. Хората подават суровината на машините, а те дават резултат. Има ли място в българската политика? Кой? Господин Бошков ли? Как ще изглежда? Абсолютно нормално на политическия живот. Може да застане до ПП, ДБ, ГЕРБ и ДПС и той да се добави. Абсолютно. Че има ли разлика между тях? Че той какво е по-лош от другите? Въпреки, че има обвинения срещу него. Ако трябва и да другите, ако поискат, могат да им вдигнат обвинения. И ще слуша повече. Какво дърпа? Сега преди няколко дни излезна едно видео на журналистката Соня Култоклиева, в което беше снимала Кирил Петков на среща. Не е ясна каква среща, защото Кирил Петков, когато го попитаха какво е това, говорихме си нещо с един човек. Спас Русев ли? Да. Не ме питайте тук, защото знам много неща и не ми се говори. Нещо там, нещо се е случило, нещо се е това. Не да го коментираме конкретно това, но... Значи, реално, аз съм убеден, че на тази среща не са хората, които решават отношението. Абсолютно.
Все едно ти отиде среща с някой от някаква друга телевизия, Евроком, да пиете едно кафе и да решите правите предаването, не решавате ви. Подписите и другите са на собствениците, тия, които държат пари на телевизия. Така че това нека си се срещат, Соня Култоклиева, там това го видях. Тя е драка, нали, умее да се заяжда, умее да ги предизвиква, нали, и те оправдавайки се стават интересни, с което допринасят за политическия петинг преди гласуването. Решават ли се някакви важни теми в държавата по този начин, на кафенце, в хотелче? О, моля ви се, аз съм убеден, че не са решавани важни теми на срещата, която не, е за тази среща, специално, да. По принцип. И по други, да си го представим по принцип, така се решават нещата на кафе, но не на такива публични места. Когато нещо се решава, никой не може да отиде. Там помещенията, които се решават тези неща, са почистени. Аз съм се занимавал с това нещо. Чистенето означава чистене на микрофони, чистене на записващи устройства. Това става с много скъпа апаратура. Малко фирми го правят. И да не казвам имената, кои фирми го правят добре в България. И тези фирми успяват. Те не могат да си поемат въздух, когато чистят такива помещения. Че са се срещали там, че са ги снимали, даже може да се срещи, за да ги снима Култоклиева и да стане някаква игра. Изобщо, какво може да бъде, нали? Когато се срещат актьори, примерно, ако се срещат двама футболисти от Левски и ЦСКА, това не означава, че има договорка между Левски и ЦСКА. Може си говорят или за брашно, или за жени, или за автомобили, за нещо друго си говорят футболистите. Така е, значи това нещо е като театър, поведението е като театър и си абсолютен истински политически театър. Може да са се срещали, да си поговори, различни поколения, различни школи са и така нататък. Имат си бекграунд, имат си бек-офис, който урежда тези неща. И това няма да стане в фойето на публичен хотел, където пък точно ще изникне госпожа Култоклиева. И каква е вероятността? Просто всичкото е част от театъра, но пък е интересно. Какво ще пишат, какво ще четат хората, нали? Иначе ще гледат турски сериали, готварски рецепти и ще слушат Азис, без да го правя реклама, видях, че има над 150-60 милиона гледали. Изненадвате ли се за такива неща? Да, така. Така че не хубаво е да има някакви такива шоута, както са го направили господин Русев и господин Петков и госпожа Култоклиева, да има малко шоу във всичкото. Пък покрай шоуто, може би, ще има и някаква истина. Добре. Между другото, така на шега попитах депутатите миналата седмица, ако Делян Пеевски бъде изключен от ДПС, бихте ли го взели в тяхната група? Разбира се, от всичките партии попитах депутати. Аз ще ви кажа, какво трябва да отговорят депутатите? Те са ви излъгали. Къде? Те трябва да кажат, ако ни наредят, ще го вземем. Ние не решаваме. Ти ако станеш депутат, ти имаш възможност да станеш депутат, защото се среща с много хора и не се обременява с излишни дейности, като твоите връстници. И ако те сложат депутат, ще видиш как ще слушкаш. Как ще слагат думичките? Ама тук няма да те уволнят от Народното събрание, може да ти се случи и нещо още по-лошо. Какво да ми се случи? И тя няма да ти кажа сега. Ще се сетиш. Ще се сетиш. Всичките ли са по-същност? Първо ще те снимат с каки бутилки, с каки момичета ще те снимат, разни други неща. Ще ти дадат да изкараш едни лесни пари, е така да захапеш дива, за какво да те държат чишковците там с стогите. И ще видиш какъв послушен ще бъдеш. Всичките ли са послушковци там? Зависи. Някои са от златни родове. Златни родове, родове с истории. Другите просто са, обидно да им казвам, че са пал нещо, другите са масовка. Има златни семейства, златни семейства на държавна сигурност, златни комунистически родове, почващи от Тубринската революция, нали? Златни там представители на други лобита, тях не мога да ги пипнеш, те са се родили с място там. И осанката им е такава. Ебе, как очакваме тогава да изчистим ония строй, след като те продължава да бъдат там? Аз не очаквам наистина. Ние вървим към още по-голям комунизъм и той ще бъде пан-европейски, пан-американски комунизъм. И този комунизъм ще бъде всичко безплатно, всичко контролирано. Ще контролират и мислите, и изказванията, и погледите на хората. Като в Северна Корея. Ако гледаш лошо или не плачеш достатъчно изразително, може да има наказание.
И така че това нещо с електронните системи и голямата дъвка в изкуствения интелект е, която е дъвка, разбира се, за хора, които не могат да го направят. Това нещо е прочитане на емоциите. И наистина изкуствен интелект чете емоциите. И има тъй наречените сензори BAN. Body Area Network. И с такива сензори могат да се хванат емоции, всичко. Това си е повече от детектор на лъжата. Имам партия в парламента, която е на принципа на изкуствен интелект. Вие често обичате го казвате, това също се, това е продължаваме промяната. Нали, искахме млади... Те нямат естествен, трябва да има някакъв интелект. Нали. Когато няма естествен, значи, това е поколението на задължителното висше образование, на неказарбата. Ако излезете и попитате хората навън, ще кажат младите хора в парламента да са, те ще оправят. То няма кой друг. Обаче... Ние старите ли да го направим? Ама да, ама те не говорят. Те в тази партия говорят няколко души, другите им е забранено, за да не израсват някоя глупост. Е, че тези, които говорят, не израстват ли глупостите? Те най-много израстват. Може би другите им е забранено да не говорят по-умно от тези, които непрекъснато разят глупости, е моето мнение. Защото наистина има качени така много клипове, които българите обичат да ги гледат. Нали? Аз даже вкъщи съпругата иска да гледа някакъв сериал или кулинарно предаване. Аз искам да гледам нещо друго. И накрая гледаме парламентарни бисери, което наистина е едно изкуство. И абсолютно господари на ефира се хранят от такива бисери и съществуват само като ютубери, без да са под егидата на Нова телевизия. Така че страхотни са тия хора и да продължават да дързаят. Това нито от тях, нито от нас зависи в момента, както не зависи, че сме януари, че наближава, че сме февруари, нали, и наближава март, обърках месеците. Не зависи. Ние сме малка държава, поставени сме в глобална зависимост, отредена ни е позиция. Разбира се, може да си изчистим нашия двор, да живеем по-добре, ако имаме по-качествен елит, да не са ни бръсни улиците, да ни е справедлива социалната система, да имаме качествено образование. Тези неща можем, но за глобалните неща не можем, защото това е. Такива хора. Промяната е в целия Европейски съюз. Тя е в Европарламента промяната. Да ни е справедлива социалната система. Те хората, когато чуват нещо подобно, си представят да лежат и някой друг да им плаща за това, че живеят в България и че са граждани на тази държава. Справедливостта не е това. Аз знам как мислят. Така е, да. Вие имате друго искате да им кажете, ама какво означава справедливостта? Това означава да направим една партия. Той беше казал Луджев на времето. Апел се казва. Чували сте за тази партия? Апни, пини, легни. Нали? Това е партия Апел. И съм сигурен, че ако изповядваме тези ценности и че партията ще се грижи всички граждани да могат да апнат, да пинат, да екнат и да легнат, тогава може да се събере някакъв електорат, който да бъде на майтап, Бог да го прости, Жорж Ганчев. Е така с китарата сам влезе. Ние може да влезем с това нещо като Куликов, както успяха там да вкарат и Христо Бойчев да направят доста гласове. Разбира се, и шоуто в политиката е много важно, както и Чичолина ли беше там, беше влезнала в италианския парламент. Да. Така че политиката е едно шоу и човек трябва да бъде интелигентен и да знае докъде да му вярва на това шоу и докъде да се пали, когато гледа актьорите. Добре. Благодаря ви много за този коментар. Благодаря. Ще се видим отново следващата седмица по същото време. Оставете с програмата на телевизия Скат.